както разбрахте от представянето, през последните 16 години успях да натрупам доста разнообразна опитност, свързана с здравето в неговата пълнота, с благоденствието, с хармонизирането на цялостната ни система, която за някои хора е създадена единствено само от тяло и от мисли, но тя е много по-сложна, много по-многообразна. Ние имаме чувства, имаме финни тела, имаме една огромна и много разнообразна система от множество елементи, на които ако не обръщаме достатъчно внимание по време на това прекрасно съществуване, би го нарекал, на тази земя, няма как да очакваме да бъдем здрави в пълния смисъл на думата, който още сега е нужно да кажа, че общо взето е трудно постижим за който да било от нас на 100%. Нека така да го кажа, защото ние сме вечно променящи се същества. Хората сме вечно променящи се личности, които във всеки един момент от съществуването. Благодаря. Имаме нужда от различни начини за това да хармонизираме тази система в зависимост от това какви цели сме си поставили. И лично според мен една от най-важните цели, които всеки един от нас трябва да има, е това по какъв начин за самия себе си би могъл именно да поддържа в максимално добра форма, на първо място, разбира се, физическото си тяло, защото това е единственото тяло, което са ни дали и ще имаме в този живот, естествено да поддържаме някаква чистота на мислите, на чувствата, защото те се превръщат в някакъв момент в конкретни действия, чрез които ние създаваме в този свят, в който живеем. И аз ще ви помоля сега всички заедно да затворим очи и да си представим, всеки да си представи себе си в максимално добра физическа форма, правейки нещата, които обича най-много. Изключете в момента и мислите за това, какви физически неразположения може би имате и така нататък. А си представете и визуализирайте себе си в моментите, в които се чувствате максимално добре, правите, може би играете си с децата, с внуците, или практикувате любимия си спорт, или пък се върнете към някакъв спомен и така да останем в тази визуализация за примерно 15 секунди. Колко от вас успяха да стигнат до този момент, в който да се видят в тези моменти? Добре, по-голямата част от хората. И сега следващия ми въпрос е: кои са хората, които в момента могат да кажат, че са в такова физическо, емоционално и психическо здраве? Добре, много. Добре, може би една четвърта, една пета, което означава, че с останалите има много какво да се говорим, защото аз не дигнах така, както забелязах се, защото според мен аз не се намирам в такава форма и не се намирам в такава форма, пак казвам, защото за мен стремежа към такъв тип, да го наречем, перфектно здраве, използвам не случайно думата перфектно, защото според мен няма такива състояния нито на духа, нито на тялото, нито на вътре, които сме на тази земя. Остава един вечен стремеж. Вечен стремеж към именно тази визия, именно към тази визуализация, която се направихте вие. Въпреки че се радвам, че някой от вас казва: да, ние се намираме в това състояние прекрасно, значи мога аз да почерпя много опит от вас. Което е чудесно, защото малко аз няма да говоря за някакво, защото че оставим достатъчно време за въпроси и отговори. И тук вече идва момента какво би направил всеки един от нас, всеки един от вас, за да промени настоящото си здравословно, да го наречем, състояние, просто с една такава дума, за да може да се приближи максимално много към тази визуализация, към тази
версия на себе си. Дали е отделил достатъчно време да прочете една книга или да изгледа някакво видео, да се здобие с някаква ценна информация, която най-важното, и за това може би ще говорим най-така подробно, да я приложи в живота си. Защото за последните 16 години съм виждал хиляди хора, които са безкрайно ентусиазирани от това да чуят някаква полезна информация, да се вдъхновят, излизайки от залата или от някаква среща с мен, без значение, това остава някъде назад във времето и не се стига до прилагането на буквално една частица от това, което по някакъв начин са научили. Така че, колко от вас са готови да отделят 15 минути на ден от времето си, за да достигнат тази версия на себе си, така да го наречем. 15 минути. Много ли са 15 минути? Малко са. Малко са. Добре, половин час на ден? Добре, малко по-малко хора вдигнаха ръка. Въпреки, че трябва да съм честен, дори за 15 минути, когато човек разполага с наистина стойностна ценна информация, която другото много важно нещо да е систематизирал така, че да работи за него си. Защото каквото и да си говорим, всеки има различен начин на живота, различна динамика на ежедневието си. И в това ежедневие би могъл да вмести някои 15 минути, някои 30 минути, някои може би час или повече. Всичко това е много индивидуално и много зависи от това по какъв начин ние се движим в този живот. Примерно, семейство с деца, работа, оставане, късно лягане, храненето, естествено, тя на темата ни силата на български суперхрани, защото храната е на едно основополагащо място в тази система. Тази система, защото системата е именно това, което е нужно всеки един от нас да има в собствената си глава, в най-добрия случай дори някъде написана, за да може да изследва систематично всеки ден, в най-добрия случай или поне няколко дни в седмицата, за да постига какво? Резултатите, които очаква. И следващия момент. Тези резултати и поставените цели на първо място са също едно от много важните неща, които ние хората имаме нужда, за да може всеки ден да влагаме тези 15 минути. Аз говоря от личен опит. Както каза по време на поставянето преди 16 години, преживях един много тежък инцидент, бях блъснат от един автомобил, бях в кома повече от час, след това претърпях операция на главата им, беше сложена титаниева пластина на място, да се партила до главата ми буквално, колкото страшно да звучи, но както виждате, година по-късно всъщност, не сега 16 години по-късно, година по-късно аз имах възможността да практикувам скално катеринг, мой любим спорт, и то на така доста високо по моите стандарти ниво. Имах възможност да плувам, да тичам, да се занимавам с всичко, което ми харесва и най-важно да събирам много знания и информация за това по какъв начин може човек да направи същото. Не ако изпадна в такава ситуация, в която бях аз, напротив. Тогава, когато има някаква спънка, да речем в живота, някакво неразположение, някакъв момент, в който се чувства недостатъчно добре, недостатъчно силен, за да успее да промени настоящата си ситуация. И затова започнах една, втора, трета книги, защото видях, че това, което имаме на първо място нужда, е вътрешната мотивация, вътрешното вдъхновение за това да направим нещо в живота, в който се намираме, ситуацията, в която се намираме. И малките цели са едно от най-важните неща, които можем да се поставим в пътя напред, работейки за постигането на тази визия, за която си говорим. Тъй като каквото да си говорим, ако аз в момента имам, или който да било от вас, имаме някаква визия 15 години напред във времето, как бихме изглеждали, хубаво от време на време да правим това, но вдъхновението и постоянството се постигат най-добре, не е лесно, в никакъв случай, но най-добре, когато виждаме малки постоянни промени на ежедневна база или на ежеседмична база. Затова, когато си говорим за каквито да било промени в нашето ежедневие, във връзка с това да постигнем нещо в живота си, независимо
Това дали е на физическо ниво, на ментално ниво, защото пак казвам, това е една неразривно свързана система, която работейки на едното, влияе на другото и обратно, можем да направим. И поставяйте си малки, постижими в кратък период цели, за да може, като видите, че ги постигате, да се вдъхновите, да постигате следващите. Защото много хора, по-голяма част от хората, и има едно изследване, което показва, че по-малко 10% от хората, които изобщо се занимават с това да отделят време за получаване на тази информация, за която се говорим, по-малко 10% прилагат на практика това знание, до което се докосват в някакъв момент. Освен ако не опре ножа до кокала, както се казва, както се случи при мен, и не ни оставят без избор, което е общо взето най-лошия вариант, въпреки че продължавам да наблюдавам много хора, които се оставят да стигнат до този момент и оттам нататък вече има един много труден път за извървяване, когато стигна до там. Тъй като аз самия не можех да се движа, не можех да... Имах пълна амнезия на първо място, не се спомнях кой съм. Трябваха ми месеци, години, докато възстановя напълно и все още ми липсват някакви части от детските, от ученическите години. И тук вече човек има нужда от една наистина много ясно поставена визия за себе си, много силно вдъхновение, за да успее да премине през тези наистина тежки моменти. Това е много трудно. Затова казвам винаги, превентивната страна на нещата е най-важната. Тоест ние да поддържаме едно здраве, крепко, такова, каквото означава за всеки един от нас. Защото пак казвам, всеки един от нас, примерно за мен това означава да мога поне 3-4 пъти в седмицата да съм в залата на катерене, да имам възможност сутринта да се будя бодър, да напиша няколко страници от новата си книга, да отида след това на работа в едно от издателствата, които ръководя, изобщо да имам време за семейството си, за съпругата си, за приятели. Така че за всеки това е нещо различно. И пак казвам, извинявам се, че го повтарям, но ако човек няма тази визия какво иска да направи, за какво иска да направи тази промяна няма да се случи. Казвам го съвсем откровено, защото буквално съм го виждал стотици хиляди пъти без да увеличавам. Защо суперхраните? Силата на българските суперхрани. Ами защото най-лесно на човек е да работи с това, което може да види, да пипне, в случая да вкуси. Защото ние се раждаме и започваме веднага да се храним. Когато имаме възможност да работим с материята, с физическата материя, в случая с храната, ние имаме възможност да внасяме и да променяме тялото си по начина, по който ние самите решим. Това е един изключителен дар, който ни е даден и който единствено и само е свързан с собственото ни самоосъзнаване и с отговора на въпрос от какво имам нужда аз сега, в настоящето. И ако не можем да си отговорим, то трябва да се задаваме този въпрос, докато имаме поне няколко отговора, които да ни бъдат водещото вдъхновение. Това, примерно, дали четете тази книга или 5-10 други книги, защото каквото да се говорим, такива книги като цяло има безкрайно много. Коя е вашата обаче? Книга за български суперхрани има само една, това е тази, която аз написах не случайно, защото няколко години след катастрофата карах колело по 20-30 км на ден, плувах и ходих след това да се катеря. Общо взето физическото ми натоварване беше по около 4-5-6 часа на ден, но бях оставил настрани, защото не бях достатъчно добре и дори да бих казал съвсем не бях запознат с това какво и по какъв начин трябва да прави и как да се грижа за тялото си. Какво се случи? Събудих се една сутрин и не можа да стана това. Тотално разбит. Нямах абсолютно никаква сила, никаква енергия, не знаех какво
тогава се зададе въпрос на мен какво се случва, какво съм сбъркал и какво е нужно да направя. Задавах си известно време тези въпроси. Чисто логично реших да отида и да си направя едни пълни кръвни изследвания, основни микроелементи, минерали, витамини. Тотална трагедия. Дефицити почти на всичко, което може да се е. Желязо, магнезий, калций, B12, D, B. Няма как без всичките тези елементи тялото ни да съществува по начина, по който ние искаме да го правим. И аз бях решил тогава, че мога, дето се казва на мускули с силата на мисълта и с силата на волята само, да го използвам безкрайно дълго време и то да ми служи, което той ми каза, не, няма как да го направиш, който момче. Това сега ще е нужно да се погрежиш първо за мен и след това да продължаваме напред заедно. И така дойде, така започна моят път вече повече от 12 години, както започнах да се интересувам, да пиша за българските суперхрани, защото идеята за това да се храня многообразно, разнообразно с храни, които идват от България, които са отгледани в България, голяма част от които в даден момент живота ми си ги отглеждах и сам се храня с тях, между другото не е далеч от Казанлък на около 20 на 30 км, ми даде именно възможността да възвърна здравето си и бих казал в момента да съм на едно ниво, което да съм близо до моята визия, до тази визуализация, която си направихме заедно. Някои от хората ги нямаше, но тези, които ги нямаш, правихме си визуализация за това как се чувстваме най-добре, в каква ситуация в живота се чувстваме най-добре физически, ментално, емоционално. И българските суперхрани съчетават в себе си пълноценните качества на всичките храни, с всичките тези елементи, за които споменах преди малко, както и лечебните качества на билките. Самата идея за суперхрана като дума е измислено словосъчетание, за да може да съчетае именно точно тези неща. И всички тези 50 суперхрани могат да бъдат използвани така, че да допринесат за нашето физическо и не само благоденствие, защото, както казахме, ако не сме физически здрави, общо много е трудно да вървим напред по пътя, който сме изправили, чувствайки се в баланс, да използвам тази дума и веднага вметвам нещо друго, няма конфликтен баланс. Повтарям едно и също нещо няколко пъти по различни начини, защото другото, което съм забелязал, има хора, които са им насъдени едни определени мисли за това, че съществува такъв перфектен баланс и те на всяка цена трябва да го постигнат. Не. Важно е всеки един от вас къде иска да се намира днес в това ниво на развитие на физическо, емоционално, ментално и той да се намира там. Не се сравнявайте с никого, защото единствено само всеки един от вас знае къде се намира в настоящия момент, какво е неговото ежедневие, какъв е. Това е динамиката на живота му и се водете единствено само това, защото иначе може да се загубите. Това също съм виждал много пъти в това какво другите хора искат за вас. Много често и най-близките, защото когато говорим за хранене, много често това е свързано с определени промени в начина. Не говоря за изключване на цели групи храни и така нататък, че в определени ситуации това е буквално задължително. Тук вече говорим за някои по-сериозни и тежки заболявания. Така че, започвайки с физическата част на нещата, ние можем лесно да се докоснем до нещо, което ни е познато, да го опитаме и да видим дали то работи за нас. Виждайки, че то работи за нас, какво следва да направим? Най-вероятно ще продължим да го правим. Така ли, ако видите, че примерно 10 тези рецепти тук в книгата ви действат благотворно, чувствате се
добре, ще продължите да ги използвате и да чувствате и да намирате други от тях. Да, не? Да. Логично е, нали? Смисъл така. Аз се питам обаче, се случва така, че понякога динамиката, пак казвам, на живота ни отближа и ни връща малко една-две крачки назад, откъдето пак да се засилим и пак да тръгнем напред в посоката, която сме избрали. И това пак е нормално. Защото, пак казвам, живота е един низ от възходи и падения, който, когато имаме яснота какво е нужно да правим, заредени сме буквално с знанията или пък те може да са вътре в нас, може да са някъде около нас, около хората около нас, книгите около нас, ние можем вече да кажем да, аз мога да използвам ето тази практика, за ментално успокоение или мога да използвам тази рецепта, за да се излекувам от еди какво си. Тогава можем да отскочим по-силно напред, ако сме направили тези една-две крачки. Защото аз много често през тези 16 години съм правил крачки назад. Това е най-добро. Било то, защото съм прекалил с тренировките, съм направил някаква контузия и след това е било нужно да се възстановявам, но вече знаех какво трябва да направим, много по-бързо се случва този процес. Така че винаги поставите на първо място себе си и това, от какво имате нужда вие. И тъй като нямаме кой знае колко време, и надявам се и даваме на вас, ще бъде по-полезно, ако преминем към въпроси и отговори, за да мога аз да бъда колко се може по-полезен на вас, докато съм тук. Единственото, което само ще вметна преди да започнем и минем към тази част, е това, което направи в книгата като съдържание. Тези 50 суперхрани, 450 рецепти са подредени в 4 раздела. Суперхрани за подсилване на имунната система, суперхрани за възпалителни антиоксидантни свойства, суперхрани за здравето на кръвоносната система и за подобряване на функционалната система. Според мен това са, не само според мен, разбира се, но според всички хора, които се занимават общо с здраве, почти не с лекари, аз не съм такъв. Това са основните 4 области в човешкия организъм, които са свързани с основата на здравето. Защо го казвам? Защото това не е една книга, която са нахвърлени в нея някакви рецепти, някакви храни. Това е буквално един рецепт, който може да се използва, но аз съм тук да отговоря и на всички въпроси, свързани с всички други книги, ако имате такива. Било то с изцелителната сила на поста, с следващите елементи на здравето, вече споменахме за тях. Било то с другата реалност или която и да била друга от тях, която познава. Това, което може да е първи въпрос. Да. Какъв беше изворът на вдъхновение за теб да се възстановиш от катастрофата? Много хубав въпрос, благодаря за което. След катастрофата, след като ми отблъсна тази кола, се случи нещо много интересно, което няма да забравя никога. Буквално напуснах тялото си и виждах какво се случва долу от мен. Виждах тялото си, приятелите ми, с които се возих в колата преди да изляза от нея, да ме после другата. И тогава всичко изчезна. Но и когато се възпомням, по някакъв начин го преживявам отново. Нещо, което е неописуемо, нещо, което толкова много пъти съм се опитвал да го споделя с думи, но то е неописуемо, защото е отвъд представите на ума за форми, за думи, за света такъв, какъвто сме свикнали да го възприемем. И може би с едно изречение съм успял до някаква степен, много малко. Това беше едно единение с всичко, което съществува. И до там не ги спирам, защото ако се опитам по някакъв начин да продължа натам, просто имам чувство, че няма да кажа, ще заблудя хората. И аз съм сигурен, че всеки между другото в някаква форма се е докосвал до това състояние на съзнание, така да го наречем, в определени моменти от живота си. При мен това се случва за около час, както ми казаха по-късно, часовниково време,
И аз да съм честен с вас и съм бил честен с много други хора, с които се срещахме през годините, не исках да излезам от това състояние. Беше толкова прекрасно, толкова хубаво, че изобщо не съм си мислил, че съм пак в тялото си, пак ще се върна и така нататък. В следващия момент, буквално, така усетих как нещо насмуква и да, за мен имаше тунел. Имаше тунел с епизодчета от живота ми по стените. Много интересно беше. В следващия момент съм отворих очите, в линейката, път за болницата, изпитах най-ужасяващата болка, която съм изпитал някога в живота си. Не за нещо друго, защото, както разбрах по-късно, ми липсваше част от черепа, голямото ми беше разбито, изобщо така бях подопушен. Но пък, заедно с тази болка, дойде един съм въпрос. Какво правя пак? Защо съм тук? И мигновено дойде много ясен отговор. Той беше много кратък. Да споделиш. Нещо повече. Добре, това беше достатъчно в този момент, за да се закача за нещо. Защото пак казвам, след това операционните, интензивното, психиатрията, защото бях в Щатите, близо до Чикаго в един град, където в такива състояния, когато човек не помни кой се послага в такива по-специални заведения с други хора, които така малко не са кой колко. Те са много добре, но не са добре за повечето хора, които са извън тези заведения, така да ги наречем. И това беше, Марта, едно от основните ми вдъхновения. Как през годините, въпреки че аз също не знаех, че ще се стигне до 1, 2, 3, 9 книги и толкова много се среща през тези години. И затова първата книга беше между другото другата реалност. Да, другата реалност, където се опитах още 3 години след събитията да опиша до някаква степен какво точно бях преживял и не какво съм преживял аз, а какво можем да очакваме, когато минем така или иначе всеки един от нас отвъд това, което сме свикнали да разпознаваме като нашите личности, нашите тела и единствено само сменим дрехите и минем напред като души по пътя. Но в последствие осъзнах, че всяка една опитност, която би могла да допринесе за това дори един човек да промени собствения си начин на живот или да се вдъхнови да направи нещо дори за някой друг в някакъв момент, за мен беше достатъчна причина, за да продължавам напред, като така се оказа. Слава Богу, че хиляди хора се докоснаха до книгите и до тези наши срещи. Много от тях наистина в времето, когато получавам писма и ми споделят, успяха така да променят и да подобрят най-важното нещо в живота си, което е най-голямото вдъхновение за мен. Малко дълго става. Искам да попитам, въпреки че нещо те е всмукало, можеш ли да кажеш, че изборът да си тук е твой? Не мога да кажа. Не, по-скоро беше на сила. Да, буквално така го сетих, защото съвсем искрено и откровен съм с вас. Преживяването е толкова прекрасно и че човек няма вече нужда от това. Просто има нужда да продължи. То не е нужда дори. Просто продължава се напред по един път, който така не пак повтарям всеки един от нас ще продължи. И най-важно е, че няма какво да се случва. Най-важно. Този път продължава и той е вече напред. Други въпроси има? Кои са българските суперхерои? Кои? Да. Няма нужда да ги изборя. Аз ще кажа кои примери ще изборя тези, които използвам аз най-често в продажа. Пример. Абсолютно всички зеленолистни растения, за които може да сети по-голямата част. Аз примерно използвам много спанак, използвам лапът, донос. Някога, когато е времето на бухар, защото ми се налага, разбира се, да използвам за приготвяне на различни видове рецепти, които дори може да се използва и за салати в крайна сметка. От растенията, които не носят повече протеини, защото тялото има нужда от протеини, това са елдата, нахута, лещата, въпреки че лещата не са. Тази книга, в принцип, би могла да бъде не с 50, а с 100 или с 150 суровини.
Но за мен беше важното в всяка една от тях да има рецепти, които аз лично съм използвал през годините и да вложа в личната си опит. Защото според мен това е най-важно. Когато човек споделя нещо, каквото и да е било, то да е на базата на неговата лична опитност и какво той е проверил през времето. Разбира се, тук голяма част от лечебните рецепти, които аз съм си прилагал само за себе си, на учителя Петър Димитров. Аз не съм покрил в тази сфера нещо. Не съм експериментирал, кой знае колко. Да, експериментирал съм с някакви неща, но съм се водил от хора, които имат огромен опит в тази посока. Нещо, кулинарни рецепти има много авторски вътре мои, защото имаше един период от време, няколко години, в които трябваше да направя наистина много голяма промяна в начина си на хранене. Преди 14 години горе-долу станах вегетарианец, след това, за да си променя начина на хранене, така че той да пасва, пак казвам, давайки ми всичко, от което има нужда тялото ми, за да съм здрав, трябваше да си да ги набавя всички тези елементи под формата на някакви храни. Иначе от плодовете, примерно, много често сега, дори в момента, когато не са български, признавам си купувам бурвинки. Защото бурвинките са наистина една изключителна супер храна, която буквално когато човек си хапне някакво бурвинки, усеща прилив на сила. Сега тук вече не искам да минаваме в посока какви трябва да бъдат и така нататък. Когато човек еде с любов и с благодарност, храната е много по-полезна, отколкото ако еде биоорганична храна в състояние на гняв, на някакви отрицателни емоции. Така че това е много тема. Иначе, в случая, ето примерно как направих този. Тук може, който пожелае да се търси различните суперхрани вътре в книгата. Не случайно примерно смокини, праскови, череши, ягоди. Някои храни ние ги познаваме толкова добре и сме свикнали до такава степен с тях, че защото се замислим, че те всъщност могат да бъдат използвани по определен начин, така че да допринасят за нашата храна. Не само за това се чувстваме сити на храна, а буквално да ни помагат да се възстановяваме от различни видове заболявания. Естествено, в съчетание с поста, който ни е даден хилядолетия назад във времето, като в случая говоря за пост, не за водене да се сух пост, каквато е темата на книгата ми "Изцелителната сила на поста", а за християнския пост, такъв какъвто ни е завещан. Тогава резултатите са изумителни. Буквално хората, които за първ път се сблъскват с комбинацията от двете, виждат резултати буквално за 10 дни до 2 седмици в начина, по който се чувстват, в начина, по който успяват вече да използват умовете си, концентрацията, която съд самонаблюдава в себе си. Не бях много покритен, трябваше да мина от въпроса към някои други неща, които смятам си. Аз така се движа по един толкова мисля, който върви. Слушам? Да. А как е по-добре да се консумират плодове и зеленчуци? Изцедени, насок или сурово? Така. Много хубав въпрос. Аз съм бил в двете крайности. Крайността, в която съм използвал много фреш, много така прясно изтискани плодове и така наречените смутита, докато години по-късно в момента почти изцяло на 95% и повече, много рядко пия прясно изтискани сокове, консумирам цели, не за нещо друго, защото когато са цели, са с така наречените фибри вътре в тях, те се обработват много по-лесно от тялото и много бавно се освобождава фруктозата, така наречената плодова захар, защото така последните изследвания, последните няколко години показват, че един от основните проблеми за хроничните възпаления, най-вече в тялото, се дължат на високите нива на кръвна захар, но не такава, която ще направим и ще видим, ако се пуснем едни кръвни изследвания, а моментната кръвна захар, когато се храним. И когато пием, примерно, фотосок, който е прясно изтискан, който е с много сериозно съдържание на захари, това ниво на кръвната захар се покачва много
много. И това води до възпаление на кръвотяло, които с натрупване, общо взето водят до другите вече по-сериозни заболявания. Така че започвайки, много е хубаво да започнем този момент, в който следим именно тези моменти с това какво точно се храни, за да избегнем именно тези пикове. И не знам колко, може би някой от вас, сега ще ви питам колко от вас се забелязва, ако сутринта закусвате нещо сладко, след това през целия ден се чувствате гладни, постоянно да се яде нещо. Колко от вас се го изпитват? Половината от хората си признават. Това е именно поради тази причина. Заради кръвната замърсъчност, защото в момента, в който тя се вдигне повече отколкото е нужно, след това падне рязко, ние търсим автоматично нещо пак сладко да приемем, за да може пак да качим това. И аз в последните, може би, година и половина-две, това е една от новите практики, които въведох в моето ежедневие, да следя много внимателно. Т.е. какво да значи внимателно, просто започвам деня, когато реша да се храня, било то сутрин или на обяд, най-често се храня около обяд, пропускам закуската, не случайно, се храня с нещо солено, именно поради тази причина. Оттам нататък нивата на кръвната захар стоят стабилни и най-интересното за мен самия, който съм имал години, буквално наред, когато съм ял много сладки неща, следобедите ми се пристигат. Защото именно пак стигаме до този спад. Както започнем това да го правим, следобедите ми не се е приспало, целият ден си имам достатъчно енергия. И като го казвам, това е много лесно да се направи. Нали? Не си мислете, че е нещо, което не е много сложно. Просто буквално е нужно, когато се храните, да започнете, ако употребявате, да кажем, житни храни, т.е. хляб, първо започнете с зеленчуците, за да може после хляба и захарта, която е вътре в самото жито, да се разтвори много по-бавно на времето, тъй като вече има фибри вече във вашия стомах, с което да се случи. И между другото препоръчвам една друга книга, Глюкозната революция. Запомнете, ако тази тема ви е интересна, запомнете тази книга, защото е изключително ценна. И аз когато я прочетох, в главата ми се наместиха много неща. И оттам нататък вече нямах абсолютно никакви колебания за това, нужно да се старая, пак казвам, да се храня и да живея в тази връзка. Защото пак казвам, в моменти, в които ще се събудим сутринта, ще сме смачкани, няма да сме спали по някаква причина и ще искаме да отидем, примерно да изядем една планичка със сирене. Няма никакъв проблем. Аз си го позволявам понякога. Защо? Защото съм човек. Защото съм човек и ще се изям планичката. И след това, примерно, в някакъв момент, като успея да приложа някои от нещата, които знае, за да възвърна до някаква степен този баланс, за който се говори, продължавам напред. Важно е колко от дните ви са тези, в които ще има банички, в които няма да има банички. Примерно. А по кое време на деня се ядат плодовете? Моля? По кое време на деня се ядат плодовете? По кое време на деня? По всяко време на деня могат да се ядат плодове, после какви са плодовете и да не се ядат на гладно. И е много... ние сме отрасли с идеята, че плодовете трябва да се ядат преди основната храна, което това вече отдавна е доказано, че няма нищо вярно в това, че ако примерно едем плодовете накрая, да кажем за десерт, те ще ферментират или ще се киснат или някакви такива. Тази информация е вярна. Има достатъчно вече престижни изследвания в последните години, които са правени и те дори не са от последните години, те са от доста време назад във времето, които доказват точно обратното. И аз нямам плодовете за десерт вече, се чувствам прекрасно. А за плодовете слагате ли си граница? Моля? Плодовете Слагам се. Защото черницата сега мога да изям колкото повече, толкова повече. И аз с вас ям назад, защото тя много добре знае как през последните 2 години направи един така наистина много сериозен преход от едни огромни количества плодове към много умерено вече използване на плодовете, защото наистина усетих, когато правя тази промяна, по какъв начин се чувствам, колко повече енергия, така тази енергия е стабилна през целия ден, така нататък.
И много зависи пак какъв е плода. Защото, примерно, едно е да изядете 2 чаши с черници и други е да изядете 2 чаши с смокини. Аз смокини много и по-дължа да изям. Между другото, повечето от хората тук зад ще се изумите какви количества храна мога да изям. Аз знае много добре. От някакви моменти, да. Това е едно от също важно. Да? Как според вас супер храните могат да допринесат да нахранят нашето ментално, също емоционално и физическо здраве в една синергия и баланс? Тогава, когато са съчетани всичките вкусови, от които има нужда, първо психоемоционалното ни тяло, нека да го нарека, въпреки че това е едно съчетание, което просто ще го използвам в случая. Ние като хора имаме нужда от всичките видове вкусове, за да може да се задоволи именно тази страна от нас. И когато съчетаем храните по такъв начин, а те, общо взето тези 50, може дори 3 от тях или понякога 2 или 3 да съчетаем, за да може да постигнем този ефект, тогава дори с много по-малко храна можем да се нахраним, колкото в изядем някакви големи количества храна, която е безвкусна или която просто липсва в нея нещо, което има в момента нужда именно тази наша емоционална страна. Защото всички знаем добре, че понякога се храним така наречено емоционално хранене. Но в тези моменти ние предимно какво едем? Защото шоколада и какаото, какво прави какаото? Какаото ни помага да отделим ендорфини. Щастливия хормон и когато се чувстваме зле, да взимаме един нож шоколада. Другото нещо, което аз открих през годините, е, че лека физическа тренировка в рамките дори на 10-15 минути върши абсолютно същата работа. Да изгледаме половин шоколад, буквално да направим една кратка разходка сред природа, малко по-интензивно ходене, или пък направим 20 клякни, или 15-20 по улици, защото всеки може да прави това нещо. Това раздвижване на кръвта води и раздвижване на цялото тяло, на лимфата най-вече в вида, води до подобно, ако не и същото отделяне на не само обаче на този хормон, но и на други важни хормони, които ни карат да се чувстваме по-ентусиазирани и да преминем от едното състояние в другото. Друг момент, който е малко вече по-разстрелен, са студените душове. Това е моята страст напоследък. Сутрин рано, след като се направя сутрешната тренировка, влезам в банята, един студен душ и излизам по човек. Колкото добре не се чувства, като се събуди, след това се чувства още по-добре. Но да, затова е важно всеки да реши какво да пробва за себе си, това, което му хареса и работи, да се го практикува пък себе си, и трета и така нататък, толкова по-добре. Защото за мен е станало като наркотик няколко пъти в седмицата да отида в залата за катеринг, билото за 30-40 минути интензивна тренировка, защото знам тя какво ме дава и по какъв начин се чувствам. И как всъщност след това мога да и ще използвам тази енергия. Защото пак казвам, много е важно. Всеки един от вас сте сме аз да знам за какво ще използвам тази енергия след това. За да се случи именно действието, което да доведе до прилив на тази енергия. Може ли само в допълнение към този въпрос да ви попитам и какво ви е мнението относно това, примерно, дали всеки човек знае интуитивно от какво има нужда тялото му? Тук сме влизаме в дълбоки. Да, всеки един човек знае какво има нужда тялото му интуитивно. Друг е въпросът дали има всеки един човек възможността да чуе интуицията си и да я последва. Защото когато се зададем въпроса какво има нужда в момента, трябва да сме в много специфично състояние на съзнанието, за да чуем този вътрешен глас, който ни говори и да последваме насоките, да кажем. Това се случва по време на медитация, по време на... може да се случи по време дори на тичане и на плуване, защото това са активни начини за медитация, в които влиза в един момент човек, когато ги практикува. За мен катерия, пак казваме едно такова плуване, също тичане също. Не случайно ги споменавам.
Ние хората сме се отделили много от начина си, в смисъл такъв, какво казвам, какво им предвид като отделили. Ние не си слушаме интуицията. И тези вътрешни гласове, които са един от тях е нашата интуиция, много трудно различаваме кой точно тя е този, който ни е нужен да последваме. Защото хилядите мисли от това какво ни се натрапва от околния свят са толкова много, че те заглушават нашата интуиция. И затова е много важно, да, пак казвам, дори няколко минути на ден да оставим в покой, в тишина и да наблюдаваме дори само как дъха ни влиза и излиза от трудовете ни. Това помага изключително много, за да може да чуваме по-ясно интуицията си. Много време, да. Всеки един от нас знае, въпросът е до каква степен може наистина да чуем и да приложим, защото аз понякога да чувам много ясно, но ние винаги успяваме да приложим. Така че годините на практика, общо взето, водят до това, че по-голямата част от случаите човек да може да чува интуицията си и да я следва. И пак ще има такива, в които няма да се случи. И важно е тогава да не се самообвиняваме, да кажем, добре, този път не успях, следващия път ще се постарая да съм по-добър. А установил ли сте връзка? Видно е, че се самонаблюдавате. Защо, да кажем, вършите едно или друго, или защо, ако щете, и ви минава мисъл за нещо. Че има връзка между апетита към дадена храна, в частност плод, в момент, в който тялото ви има нужда от това, което плода притежава като елементи. Установил ли сте тази зависимост? Така наречената особено пощенливост при бременните. Да, точно така. Нали? Има връзка. И това е форма на интуиция, от какво има нужда от организма. Това е изследване, ако не се лъжа. Точно във връзка с това, което казвате. Така че, да. Абсолютно, нали, но тя не е свързана с това, което казвате малко по-рано за шоколада. С други думи, едва ли не би трябвало да има ограничения, ако се изяжда, както госпожата казва, за не 2 кофички смокини. Явно в момента тялото има нужда. При пренасищане вече спира тази. Абсолютно. Но ако човек има определени, примерно, проблеми, тогава вече е нужно да вземе решение дали това, нали, е достатъчно добре в настоящия момент да го употребява в огромни количества. А отговора на тялото дали няма да дойде? Ако има пренасищане. По какъв начин ще дойде отговор? В смисъл, той трябва да бъде чут отговора. Той ще дойде така или иначе, било за добро или за жадно. Много е трудно в нашия живот, в който, особено в съвременния живот, който е заобиколен от толкова много устройства, от толкова много шум, нека да наречем шум, и да чуем този глас. Той идва сутрин обикновено. Някой идва сутрин, някой идва вечер. Сутрин в радиото. При които идва късно през нощта, когато е тишина. При мен идва най-често наистина сутрин. Аз пиша най-добре и сутрин. Така че, пак казвам, за всеки различно и много важно всеки, ако е успял да стигне до момент, в който да разбере кога идва неговия глас по-ясно и да чува по-ясно, тогава пък да се отделя тези няколко минути, да се задава тези въпроси, за които си говорихме малко по-рано, и да се записва отговорите в най-добрия случай, защото много лесно и първо се забравя този глас. Тъй като ние сме, буквално сме се самопрограмирали с толкова много други ежедневни неща, които е нужно да правим, голяма част от тях е нужно наистина, че именно това, което е задължително абсолютно да направим на база на гласа, който сме чули, то бива заглушено. Този шум, за който стана. Да, не ви чука. Млечните продукти. Аз също избягвам да употребявам млечни продукти, защото пак много накратко доказано е, многократно, много години, повече вече от 50-60 години е доказано, че над 70-80% от хората, че и повече, след третата година от раждането си губят възможността да произвеждат хормона, ензима, който разгражда млечните продукти. Така че мисля, че това отговаря на въпроса. Кратко и ясно.
аз мога да кажа себе си, че със сигурност се справя с произвежда това себе си, тъй като когато ям нещо, аз от време на време си хапвам, пак казвам, то определено не ми влияят толкова добре, колкото ако ги ям. И който желая, тъй като не искам да бъда следващия лекар, ще излезем там на масичката с книжките и там можем да продължим, който разбира се има нужда да се говорим, да написаме някаква графична научка и така нататък и да отговорим на други въпроси там. Може ли аз само нещо да кажа за секунда? Искам да благодаря, не да задам въпрос. Благодаря на Георги Жеков, познаваме се от повече десетилетия. Благодарение на него и неговите познания, аз вървя по този път, на мен съм в чудесно здраве и всички отговори може да намерите в книгите му и съм благодарна, че се срещнахме. Браво! Надявам се да съм бил поне една идея полезен. Пак призовавам всеки, който иска да се продължи